Здравейте хора, това ми е новото видео. Сега сме на изоставената сграда. Аз ви обещах. Така, ето го Никол. Абонирайте се за неговия канал. Ние сме на изоставената сграда. Не знам как се казва. Ей, там има кран. Да, кажа. Така. Нещо тръгнали да я строят, обаче той, дето я строил, загинал и после наследниците не са разбрали. Хората изгорели с парите тук. Дето са преплатили на зелено. И сега чакаме някой да го купи и да го застрои. И това не е ли някакъв вътрешен басейн да се? Да. О, да. 100%. Да. Баси работа излишни Да. или в хола си направил вътрешен басейн. И добре, чао хора, това ми беше новото видео. Довиждане от мен.